След рекламите време за европейските теми, Норвегия въвежда паспортни проверки по границите си заради повишаване на нивото на терористична заплаха. Страната не е в Европейския съюз, но е част от Шенгенското пространство. Полша обяви, че планира да затвори границите си за бежанци. Властите във Варшава временно преустановяват даването на убежище. Все още няма реакция на Европейската комисия за полското решение, а тази седмица ще се състои и съвет по външните работи, където външните министри на Европа ще обсъдят актуалната геополитическа обстановка. Сега, по темата ще говорим с кореспондента на медиите Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов. Здравейте, господин Инджов. Добро утро. Господин Инджов, на първо място, Полша прекратява предоставянето на убежище за мигранти. Това не е нещо неочаквано от Варшава, въпреки че там вече властва Доналд Туск, един от така високоизвестните европейци в България. На първо място, кажете ни, защо се налага това? Заради инструментализирането на миграцията от страна на Беларус с помощта на Русия. Този проблем не е от вчера, той съществува от 2-3 години. Въпросът е, че периодично се усилват натиска по границите. Това е много лесно да става в държава като Беларус, тъй като тя граничи не само с Полша, но с още с две страни членки на Европейския съюз, с Литва и с Латвия. Разбира се, с Полша е най-голямата граница от тези три държави. И периодично има цели авиокомпании, които руски, които специални полети извършват от близкоисточни държави към Беларус и стоварват нелегални мигранти, които ги докарват точно до границата и вече натискът става невъзможен. Все пак тези хора напират на талази, така да се каже, на наш народен език. Остава сега, самия Доналд Туск го обяви това в събота, той го каза на конгрес на своята партия и ще искат от Европа, ще искат разрешение за това. Крайна сметка, те са решени да действат по по-различен начин от предшествениците си. Но от друга страна пък показаха, че са решени да действат. Каквото и да кажат, са решени да действат, тъй като ще се позоват на извънредните обстоятелства. По принцип всички държави от Европейския съюз трябва да следват политиката на неотблъскване. То е известно като non-refoutement, тази френски израз, неотблъскване. Но просто ситуацията наистина е извънредна за Полша. Господин Инджов, за какъв тип убежище на мигранти говорим? Тук включват ли се, например, украинските бежанци? Знаем, че Полша е дом на изключително висок брой украински бежанци, доколкото знам, над 2 милиона души са там. Украинските бежанци по никакъв начин. Тук става дума за бежанци от Близкия изток. А украинските бежанци вече са по съвсем друга линия. За тях си има вече специални, знаете, нали, Европейския съюз там взе различни специални решения. Тук става дума за мигранти от страни като Сирия, като Афганистан. И да довърша още най-лошото е, че политиката на неотблъскване означава те да не бъдат връщани в държави, където има опасност те да бъдат подлагани на изтезания, на нечовешки отношения или на унизително отношение, или на някакви сурови наказания. Сега, от една страна, нали, знае се, че много от тези хора са нарочно докарани на тази граница, но пък от друга страна не може да... Трудно е да се докаже, че тези хора... Трудно е да се докаже чисто юридически, че са докарани по този начин. Те просто са на границата. Няма как да види човек... Кой ще види, че те са докарвани на летище и така нататък. Съответно, няма начин да докаже човек, че те не са заплашени от наказание в своите страни. В такъв случай, какво може да очакваме от Европейската комисия? Каква да бъде нейната реакция? Възможно ли е да получи Полша разрешение, одобрение за този тип сделка? Или ще продължават? Той е вече многогодишна битка между така наречени държави, Вишеградската четвърка и комисията по отношение на миграцията. Са повече в ръцете на Съвета на Европейския съюз, защото той взема последната дума е негова, т.е. на страните членки, които са представени. И това са обикновено неща, по които се иска единодушие. Но отново резултатите са, че отново Полша ще се скара с Европейския съюз, вероятно ще има някакво скарване и някакви търкания.
Само, че този път няма да бъдат от страна Право и справедливост, а от страна европейския любимец Доналд Туск. Но вижте сега, в Полша има много настроение срещу нелегалната миграция по редица причини. Една от тези причини е религията. Полша, самото съществуване на Полша, ако човек погледне историята, е немислимо без католическата църква. Там въпросът с религията е много особен. Там няма как да, как да ви кажа, там в страни като Полша, където въпросът с религията е по-особен, където религията взема по-особено място, не може да, трудно може да се намери толерантност към носене на забратки, включително, ами как да ви, да ви кажа, ето аз в Белгия живея, много често в училищата има този проблем, в държавните училища са забранени всякакви религиозни символи, и забратки, и кръстчета, и еврейски шапчици. Но редовно майките на мюсюлманките вдигат скандали и поставят въпроса защо на децата им не се е позволява да носят забратки, докато за, за другите няма този проблем. Въпросът е, че тук, нали, с някакво разбиране се опитват да проявят към тях, докато в страни, като, страна като Полша, например, такова разбиране няма да бъде проявено. И трябва и тях да ги разберем. Господин Джов, съвет по външните работи за напрежението в Близки изток, какво можем да очакваме от него? Въобще, каква ще бъде дипломатическата позиция на Европейски съюз, комисията на парламента по отношение на засилващото се напрежение между Тел Авив, Техеран и Бейрут? Днеска този съвет, той се провежда в Люксембург, защото е октомври, октомврийските сесии са в Люксембург. Ами вижте сега, има, има разделение сред европейските страни по въпроса да Близки изток, и това е напъл, нещо напълно нормално, тъй като има държави, които считат Близки изток и, и определени страни от него като зона на свой специален интерес. Някои имат по-твърда позиция спрямо Израел, други по-мека. Така че едва ли се по нещо много решително ще се постигне. По-важното е, по-важно е една друга близкоизточна тема, която ще бъде, вероятно, ще бъде решена днес. Очаква се днес да бъде приет пакет от санкции срещу Иран заради снабдяването на Русия с балистични ракети, които да бъдат използвани, които се използват в войната срещу Украина. И това е нещото, което повече привлича вниманието. И в този ред на мисли, в този дух, аз бих добавил нещо от себе си. Много странно, лично мен, много ме смущава фактът, че досега България не е поискала, не е настояла за санкции срещу йеменските хуси, които знаем, че са про-Иран, те са шиити и са подкрепени от Иран. Нито пък Румъния е поискала това. Нито една страна членка не е поискала, но лично мен ме смущава защо не са го направили България и Румъния, при положение, че хусите почти година държат български и румънски заложници на борда на кораба Galaxy Leader. Необяснимо ми е, даже попитах, няма и да се обсъжда този въпрос. Тоест, вие сте попитали български представители в, в парламент и комисията? Попитах дипломатически представители, казаха, че за сега не се обсъжда, после добавиха, че едва ли биха, биха били ефективни санкциите срещу тях, но искам и се да вярвам и искрено се надявам, че все пак в, по дипломатически път се водят някакви разговори по такива въпроси, нали, които да не излизат за сега публично. Така се надявам. Странно е да твърдим, че санкции срещу Иран няма да работят, при положение, че ако за Русия нещата са съмнителни, то очевидно, че санкциите срещу Иран работят и икономиката на страната е на колене. Говоря за санкциите срещу хусите, че казаха, че няма да имат малък ефект. За Иран е друго. За Иран ще бъдат приети. За Иран ще бъдат приети днеска. И другото нещо, което е също нещо друго интересно, което не е по близко източната тема. Очаква се днеска да бъдат предложени, а може би и вкарани лица и образование в новата санкционна рамка, приета от Съвета на Европейския съюз срещу Русия за хибридната дейност. И много ще бъде интересно да разберем, да видим кои ще бъдат тези хора. Ако не, днеска ще ги разберем след няколко дена, и като ги вкарат.
Добре. Много ви благодаря. Момчил Минджов, журналист, кореспондент на медиите Клуб Z в Брюксел. Говорихме си за решението на Полша да прекрати предоставянето на убежище на мигранти, реакциите на Европа и предстоящият съвет по външни работи за напрежението в Близкия изток. Чухте, Момчил, очаква се да се вземат решения и по отношение на санкциониране на нови лица, свързани с руския режим. Сега е време